подарък за нашия малък рождение. Нали така, колеги? Първо ще кажа, колкото повече давате, толкова по-щастливо ще направите момчето, нали? Така че отворете така душите и сърцата, забавлявайте се, танцувайте и дарявайте за здравето. Джобовете си отворете, казва моя колега. Знам. Колкото по-отворени джобове, толкова повече танци. Нали така, добре. Ама първо най-много отварят джобовете бабите и дядовците. Сега да почна сега, не знам, едновременно ли първо кои баби и дядовци или едните и другите, както ви кажа. Така, нека да дойдат най-любимите Свинч и Имаджин, Айдю и Хай, любимите баби и дядовци на нашия малък рождени. Заповядайте аплодисменти за най-прекрасните баби и дядовци. Да са ни живи и здрави.
И да видим сега дядо и баба какво ще отчитат пред своя малък внук. Я да видим сега музиката да уважиме. За музиката уважаваме. Радай се. Тук специално поръчение има. Разбирам на кой пее. Пора ми се. Сала съм.
Hem de odyal, hem de amakim kulaştı. Gradi 600 evro. Gradi 700 evro. Gradi 800. 2000 evro. Aplodizajte li čemo? 2000 evro. Thank you.
Кръстник, ела сега тук, че най-голич от тях. Кръстникът е много вид и много даща. Давай сега, Кръстник, първо даваш, после играеш. Аха! Я да видим сега, къде е малкия мили? Виж колко е хубаво сега, колко повече даваш, толкова по-голямо става. Почва добро име. 20, 40, 60, 80, 100. 20, 40, 60, 80, 100, 200. 20, 40, 60, 80, 100, 300. 20, 40, 60, 80, 100, 400. 400 от кума и от кумата. Жив и здрав да бъде. И продължаваме, куме, за теб.
Едно начин. Продължаваме още. Чакай, още той още ще дава отказа. От твоя Чичо, така Чичо, който се казва. Чичо? Моля? Чичо Али? На който му се роди внуче на Чичо Али преди 3 дни. Да бъде жив и здрав. И велик да бъде жив и здрав. 200 лева от Чичо Али и неговото семейство. Да бъде здраво неговото внуче, да бъде здрав мери. Всички бъдете живи и здрави. И 200 лева ето тук. А поздрав ще има ли? Хайде нещо специално. Кумек ще го изима. Извинете. За малкото внуче и за малкият невелик. Yeah.
да дочакате не само един лекция, да не само един, поне още двама правнуци. Как се казва, баба Гюлея? Баба Гюлея да бъде жива и здрава. 200 лева са мили. Благодаря. Жива и здрава. Другата баба. Ох, че хубави баби, бе. Много хубави баби. Това е Янкова сега. Другата баба. Чакай, Вилко. Тя беше пригласила две купчинки сега. Другата баба пригласила 100 лева веднъж. И още... Сега, от баба 100 лева, жива и здрава да бъде. Така, от Белгия. От Амучата. Рушко. И Леля и Нур. 150 евро. Живи и здрави да бъдат. И един хубав ключек за прекрасните баби и
зададат и ще го дадат матча да сега първата дама и кога ще играем отде. Аз почвам от парите въпроси от танците. Да ви пропуснем това футболния матч. Това къде сега? Обявам това, от тук ли почваме? Виж как го напишем? Така, отдал съм. Това е кога? От Чичо са и 10 лева. На Альошката, тя ли е Альошка сега? Сръбска балада, не ли Альошка, сериозна работа сега? Сега? Сръбска балада? Добре, да не бъде сръбска балада.
откъде започваме. Хайде сега, това е. Стол. Стол от мутрата. Живи и здрави. Стол от мутрата. Ето за мели. Живи и здрави бъдете. Живи и здрави бъдете. Заедно може ли всеки за всеки с пофър? Мога да бъде за вас. Заедно с чили. Давай, чакай сега да видим сега. Мутрата стол, тук продължава. Ага, здравейте, добре сме дошли. Няма обичаме и тук да дойдем. Давай сега, продължаваме с какво? Ага, 20, 40, 60, 80, 100, 120, колко са също? Добърка са. 200 ли са? 160 от кога? Юри Бойката! Юри Бойката 160! Живи ми здраве бъдете! Добър 160, давай сега! И забравяйте така, за всички вас живи и здрави, така, къде не съм минал още? Да. Това не съм били. Живи и здрави бъдете. Да, ще дадам сега. Отивам при кого? При Роси и Джимито. При Роси и при Джими. 200 лева са били от Роси и Джими. Живи и здрави бъдете. Ето са мели 200 лева от Роси и Джили. Алешка, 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 и сега са? Тези хора сега ще ми кажат, това са кои, това са? Алифи съпругата му! 120 от Алифи съпругата му за мили. Живи и здрави бъдете! Благодарим ви! И... После, после! Айде после сега, после сега! После добре! За всички вас какво да бъде? Кюче, най-което бъде! Това е за мили. Това е за мили.
Столева от комшиите. Столева са били живи и здрави.
здрави бъдете! Най-добрите курсии! Благодаря ви! Живи здрави! И най-големият човек, който е тук. Снимай го, Ригове! От Ариме и Мимил. Ариме? Ариме. От Ариме. И Мимил. 150 лева. От Ариме и Мимил. Живи и здрави бъдете. 150 лева за малки Мимил. Благодаря ви. Живи и здрави бъдете. Чакай сега. Продължаваме. А, поздрава се чакай. Той си избре. Знае ли Алёшко да може поздрава? Не, как се почесва? Айде, Алёшко, какво избре, сега не знае. Аз си той ще кажа какво е.
Израш. И Филис, добре. И тя жената тук да я всички са ваши Филиси, така всички. Колко е това сега? Да ни броят, това са 300 лева. Живи и здрави бъдете. 300 лева за Велик. Живи и здрави да бъде малкия Велик. И вие бъдете живи и здрави. И малкия си бъде да бъде също живи и здрави. Благодарим ви, че сте тук. 300 лева. Живи и здрави бъдете. Да продължи кючека.
братовчет, Людмил и семейството. От Людмил и семейството, 150 лева за Вили. Живи и здрави бъдете, Людмил и неговото семейство. По избор на оркестър, за Людмил специално.
Нещо съм пропуснал някакото. Аха! Съгрил ли? Аз съгрил ще пропусна. Всичко. Тук ли ще дава? Не ядли ли ме? 50? От кого 50 лева? От първа върховчетка, 50 лева, живе здраво да бъде. И нещо, което... Барабани! Thank you.
танцорка си. От Юли и Мими, 150 лева от Юли и Мими. Живи, здрави бъдете! Продължава същия, за Юли и за Мими. Живи, здрави бъдете! Yeah.
Цемра и Акши. 170 от Цемра и Акши. Живи, здрави, бъдете! За вас какво да бъде си бъде? Нещо от оркестър, преденци или каквото ви да е? Оркестър за Цемра и за Акши. Благодарим. Откъде започваме сега? От тук, добре, това е кой, това е Войчо. Да, айде от Войчо, най-специалният Войчо. Ами, значи. Цялото семейство, дай му ви сега, от кого е това? От, тук да застана и да казвам сега. Заповядайте всички сега. А, така. Братовчетката, братовчета, снахата, каква е хубава. Войчо Мустафа! Войчо Мустафа е целият род около него и хубава снаха. Тока живи, здрави бъдете и започваме с кого? С 100 лева от Пръпчен. Заповядай. Живи, здрави бъдете. Алёшка, един. Алёшка, плюс. Thank you.
400. 400 един бърз кючек. Живи и здраве бъде! Ще бъдеш, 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 ще бъдеш,
50 лева, живи и здрави бъдете. Благодаря ви. Още чакай сега, още 100 лева от яшето. Благодаря ви, живи и здрави. Ей сега, още 150 лева от меч. Комшия, добре? Сега 100%. Има още до 9, за да може тук да направим нещо заедно. Давайте сега долу бе от това, ело? От Селека Комшийка, 50 лева са мили. Живи и здрави. Благодаря ви. Отдашме и Елнас. Живи и здрави бъдете. 150 лева са мили. Благодаря ви. Всички гости, да заболяват на нашите! Всички, които са уважили!
Thank you.